Те не мисля, че има необходимост от изведено заседание в неделя. Действително политическите страсти са много нажежени. Те отекват много шумно и в българското общество. Виждате, вчера имаше протести. Аз не искам да нагнетявам допълнително напрежение. Искам ситуацията малко да се поспокои. Парламентарните групи да могат трезво да помислят какво следва от тук нататък като поведение, като отношение, защото предстоящия вот на недоверие е изключително важен, защото той ще предопредели бъдещето на страната за следващите няколко месеци и години. Защото знаем, че ако има нови избори, това може да попречи за приемане на законодателство по отношение на плана на възстановяване на устойчивост, да не бъдат освоени парите по ПВО, което няма да е интересно на страната. Казвате, че с диалог ще се опитате да успокоите страстите като председател на парламента. Мислите ли, че ще успеете? Възможен ли е диалог между формациите в Народното събрание? Аз разговарях с господин Цонев и го помолих така да успокои и народните представители от ДПС. Той ме помоли същото, така че аз разговарях с господин Костов, господин Ананиев и други колеги, с Андрей Гюров също да предупреди колегите от Продължаваме промяната да не се отправят още и изявления, които да провокират съответно ответна реакция от позицията. Ще ви въпрос, ако позволите, във връзка с избора на председател на Народното събрание, има ли вече някакви заявки, някакви разговори, въобще какво следва? Процедурата следва да се проведе в 14-дневен срок по правилник. Аз няма да се възползвам от правото да стоя 14 дни начало на Народното събрание. Смятам още следващата седмица тази точка да я включа в работата на Народното събрание и Народното събрание да избере своя нов председател. Продължаваме промяната, кой ще бъде? Не, е коментирано все още дали ще внасяме кандидатура, дали тя ще бъде обща на коалицията, дали е конкретна формация. Предстои това да се случи тези дни. Както ви казах, тази точка ще бъде разгледана, може би в сряда.